На някакъв май ми се праша първо бибероната, трябва да се оправиш. Дигай гашите и бягай, утре пак луко ми разтягай. И не ми говори за пи, павкай си умрели, ауи. Запичаш вече, имаш ли какво да ми кажеш, човече, но отзад ти не виждаш по-далече. Еврофутбол съм залагал, тук от баща ти е налагал. Ей дупе, не ми се прави на голем. Не си по-различен от другите кретен. Ще рапира той, къде бе? Нима не виждаш, че си бебе. Да ми прави се, да ми прави се. С биберона тръгнал бед бой, да ми прави рими той. Виж се на какво приличаш, още малко и на морти ще налиташ, на морти ще налиташ.